По покана на телевизионната водеща Мира Добрева, редакционният екип на училищния говорящ вестник и второкласници от Мезренското основно училище Свети Кирил и Методий гостуваха в Българската национална телевизия и присъстваха на създаването на популярното предаване "Отблизо с Мира". Водени от директорката на учебното заведение Галя Богданова и от своите учители Светана Трифонова, Виолета Крумова, Росица Данчева и Мирослава Медньова, децата за пръв път разгледаха истинско телевизионно студио, влязоха в истинска апаратна и видяха как се прави на живо истинското предаване "Отблизо с Мира". За първ път ходих в такова студио и беше много интересно самият таван, как беше устроен, камерите, осветлението, самото шоу как се прави. Разглеждахме стаите първо, а след това отидехме в апаратната и гледахме на телевизорите. Как се заснема. Много хубаво беше. Добро впечатление ми направи това, че се представя много добре, запазва самообладание. Аз не знам дали бих могъл да издържа на цялото такова притеснение. Там разглеждахме стаите, в гримьорната беше много хубаво. Там имаше маса, сладки, ваза с много хубави цветя. Децата благодарят за споделените чувства, за предоставеното от сърце студио, за топлите прегръдки след един напрегнат снимачен ден, за нежните ръце, с които галяхте косичките им, за пълните с любов очи, с които ги изпратихте. Сподели в социалната мрежа след посещението в БНТ духовният наставник на говорящ вестник госпожа Трифонова. Мира Добрева: много благодаря за прекрасните моменти. Целувки от мен и децата на Мездра, написа от своя страна Галя Богданова. А редакторът на "Отблизо с Мира" Десислава Христозова каза: наистина се радвам, че децата бяха послушни, възпитани и много сърцати. За вас нямам думи да изразя възхищението си. Ето така се формира ясно съзнание, така се бяга от чалгата, така се създават хора. Прекрасни сте! Тя е много позитивен, лъчезарен и усмихнат човек и е много добра жена. Като ме гушна беше много приятно, много е мила и добра. Говори много хубаво. Тя е много весел човек, радостен, усмихнат. При посещението си в столицата, децата на Мездра разгледаха къщата музей Иван Вазов, където се запознаха с още един забележителен българин. Актьор Янко Лозанов, създател на проекта "Слова български" и уредник на музея, рецитираха "Аз съм българче" и "Опълченците на Шипка", след което се поклониха на гроба на патриарха на българската литература. Магията ни пленява, повежда ни на едно пътешествие назад във времето, а емоцията по българското, родното ни изпълва с вълнение и трепет. Написаха след завръщането си от София учениците. Срещата ни с Янко Лозанов, човекът, който не се уморява да рецитира с гордост, вълнение, преклонение и болка словата български, да изправя наведените ни глави и да ни напомня, че сме българи. Там ни разказаха много интересни неща за Вазов, рецитираха едно негово стихотворение и беше много хубава къщата. Впечатли ме как ни разказваха за Иван Вазов, колко много нови неща научихме за него. Нещата на Иван Вазов и препарираното куче, книгите му. Никога няма да забравя тези деца, които ме разплакаха, които дойдоха в минус 15 градуса в студен автобус, за да ме видят. Това и сега ме пронизва като нож, сподели Лозанов. Получих първата награда за моя труд в "Слова български". Винаги съм си мислил кой пръв ще осъзнае стойността на труда ми и Бог ми даде най-добрата оценка. Именно от училище, което носи името на първите ни словесни титани. Нямам думи, аз все още осъзнавам случилото се.